Фактът, че HBO адаптацията на широко призната игра The Last of Us е най-обсъжданото телевизионно събитие през изминалата седмица, не е тайна за никого. Ако съдим по мненията на критиците, шоуто е грандиозен успех и след като изгледах 80-минутния пилотен епизод, мога твърдо да добавя и своя глас към тях. Цифрите също потвърждават успеха на сериала, тъй като по официални данни премиерата на The Last of Us е генерирала над 4,7 милиона гледания, което нарежда това като втория най-голям HBO дебют от 13 години насам, отстъпващ само на миналогодишния гигант House of the Dragon. За The Last of Us стоят Крейг Мейзън и Нил Дръкман. Невероятна комбинация! Мейзин е най-известен с 5-епизодния HBO мини-сериал Чернобил от 2019, който по мое мнение е безспорно най-добрата и въздействаща лайв-акшен продукция, която съм гледал през последните десетина години. Дръкман пък е креативният двигател зад самата игрова поредица Last of Us, а от 2020 насам и съпредседател на компанията разработчик Naughty Dog. Буквално не мога да си представя по-смислено ръководство както от гледна точка на качество на продукцията, така и от автентичност към оригиналния източник. Попаденията не спират до лидерския екип обаче, тъй като начало на актьорския състав е не кой да е, а Педро Паскал, един от любимите ми актьори, дал живот на персонажи като Оберин Мартел от суперхита на HBO Game of Thrones и The Mandalorian от небезизвестния Star Wars спин-офф на Disney. Другата главна роля е поверена на Бела Рамзи, актриса, която също се е превъплащавала в любим Game of Thrones персонаж, а именно Лиана Мормонт или Малката мечка, както много от феновете на Тронове я помним. Всичкият този талант просто нямаше как да не даде резултат и доказателствата за това са налице. Оценките за The Last of Us са рекордно високи, където и да погледнете, и това не е случайност. Масово сериалът бива наричан най-добрата телевизионна адаптация на игра, правена до момента, и мога да разбера защо. Почти религиозното внимание към детайла е характерно за Крейг Мейзин, а с главния отговорник за играта до себе си, комбинацията е едно наистина предано предаване на страхотната история на The Last of Us в телевизионен формат. По адрес на шоуто прочетох само две критики. Едната се отнася към Бела Рамзи, която се въплащава в ролята на Ели. По някаква причина, доста зрители не успяват напълно да я припознаят като иконичния персонаж от игрите, но аз лично не мога да се съглася. Според мен, представянето и до момента е напълно задоволително. С втората основна критика не мога да се съглася още повече, защото тя се отнася към педантичното придържане си към сюжета на играта. Да, за тези, които сме я играли, е доста ясно какво предстои и това за някой е един вид спойлване, но не мога да се съглася, че е минус. Според мен, именно това почитане на източника е причината The Last of Us да бъде толкова широко разпознат като една от най-добрите адаптации на игра. Да, гейминг адаптации като Arcane, например, имат възможността да използват света и персонажите от източника си, за да разкажат изцяло нови и интересни истории, но според мен това е малко като да съпоставяме ябълки с портокали. Вярвам, това са два коренно различни начина за адаптиране и според мен под слънцето има предостатъчно място и за двата. Ако трябва да изредя още позитиви, мога да говоря много за кинематографията, актьорската игра и всички кимвания към игралите The Last of Us, както и множеството добавки и разширения, които само обогатяват цялостното усещане, но предпочитам да не разваля дори трошичка от преживяването ви, защото възможност да изживеем подобна продукция не идва често. Мога само и единствено да ви посъветвам да изгледате пилотния епизод, защото ако не го направите, смятам пропускате нещо наистина стойностно. Аз лично нямам търпение за втори епизод и още от сега съм сигурен, че макар и да съм играл The Last of Us и да имам доста добра представа за това на къде отива действието, HBO адаптацията най-вероятно ще е сериала, до чийто следващ епизод отборявам дните през предстоящите десетина седмици. Едно наистина любимо усещане. Но сега е време да се допитам до вас. Гледахте ли премиерата? Какви са впечатленията ви? Съгласни ли сте с критиките към Бела Рамзи и педантичното придържане се към сюжета на играта? Ще се радвам да чуя мненията ви в коментарите. За пореден път ви благодаря, че дарихте ценното си време на Джонка Нюз. А до утре, както винаги, гъгъ.